Въпреки че 12-тия вече отмина и след него Левски беше лидер в подреждането. Ето че два мача на Лудогорец по-късно. Мир Загорчич някога да е действал по този начин. Емил Мартинов заедно с Кристиан Стоянов в полузащита. Иван Минчев ще бъде офанзивния халф. Фабиан Изедор в покрилата. Галин Иванов на върха на нападението. Аз са на халф бековете. Цунами в полузащитата, но не за първи път през този сезон. Затова малко по-късно Марин Петков простете и Евертон Бала ще бъдат креативни. Трябва да победят един традиционно години, десетилетия назад на удобен съперник и силен отбор, какъвто е Славия. Начало на срещата, превъзходни условия, атмосфера по трибуните, два добри отбора. Още едно извеждащо подаване към Карл Фабиен. Макун го преследва и застига. Фабиен стреля, спасяване на Маркович. Няма нищо по-хубаво от това на футболна среща да има гидки подкрепещи и двата тима. Изстрел към вратата на Светослав Вуцов. Това е първи удар на Левски. Е точно изпълнение. Предполагам идеята беше Бала да центрира, но не успя да го направи. Замисъл по принцип на такова изпълнение. Още един път Левски е в наказателното поле. Още един удар. Спасяване на Вуцов. Сангаре с опит за добавка, но не успя да реагира на избитата от Вуцов топка. Галин Иванов срещу Макун. Сега пък Макун срещу Зедорф. Емил Мартинов чисти, но назад. Сега вече напред. Контратака на белите. Свободен от дясно е Карл Фабиен. Цунами е срещу Фабиен, което тук е добра новина за Левски. Фабиен към Куентин Зедорф. Шанс за Славия. Пропуск на Зедорф. Още малко и Вуцов щеше да даде шанса на Сангаре. Но добра изява от националния страж. Евертон Бала. Още един удар. Греда. Докосване от Светослав Вуцов или пък от Бетон Бала. Не само удара. Финта срещу Кристиан Стоянов. И сякаш в момента, в който направи действие Ала Зинедин Зидан, Евертон Бала вече знаеше, че ще стреля. Докосването е от Вуцов. Имаше го, да, наистина. Вече дали топката влизаше без това докосване? Марин Петков и Евертон Бала са на около метър от наказателното поле. Малко зад тях е Одаир. Всички първи футболисти са в третината на Славия. Удар с глава! Още един корнер. Александър Колев стреля. Центрирането е изпълнено. Кристиан Димитров с глава! 1-0 за Левски. Пета добавена минута от минимално 4 за първата част, но Левски е напред в резултата. Светослав Вуцов не се справи с центрирането. То падна на главата на Кристиан Димитров и Левски е напред. Няколко пъти в това по време говорихме за ръстовото преимущество на Левски, за възможността тези корнери да бъдат много опасни, ако центрирането е подходящо. Центрирането се оказа достатъчно подходящо, за да обърка Светослав Вуцов, който не успя да играе с него, въпреки че излезе и опита. Впрочем, ако Вуцов тук беше останал на гол линията, щеше да му е много трудно, защото Кристиан Димитров стреля от няколко метра. Проблема обаче е, че задачата на Кристиан Димитров стана още по-лесна, когато там нямаше казано да спечели трите точки. Без промени при Левски. Ако славистите са имали опасения, че Левски е много по-високи от двата отбора, то те се затвърдиха при корнера в 45+5. Най-резултатните футболисти на Славия са Иван Минчев и Виктор Генев с по два гола. Марин Петков с десния крак. Марин Петков, неточен удар. Алдаир. Добро подаване за Евертон Бала. Порения добър дрибъл от бразилеца. Ниско подаване, което търси. Но още един корнер за сините. Ниско подаване. Марин Петков срещу Иван Минчев. Алдаир стреля. Неточно. Ертан Тумбак. Дъща назад, където е Минчев. Центриране от Иван Минчев на далечната града. Удар. Точен при това с глава от Куентин Зедорф. Но спасяване. Елемента на принудителност за смяната предвид контузията на Галин Иванов. Великолепно разиграване от белите. Зедорф с лек изстрел, който само че 9 минути в Бистрица, 1 минута срещу Хебър, 5 минути срещу Крумоград и 6 минути в следващия двубой. Удар, който е неточен в предходния последен срещу от Евраца. Спомняме двубой, в които Ван дер Кап е играл и като полузащитник. Майкон сменя посоката. Майкон пада на тревата. Евертон Бала. Спасяване от Светослав Вуцов. Галчев.
за Сими Фадига. Има ли опция за удар Фадига? Да. Само че я използва, но не я оползотвори. Че Колев е опасен в въздушите единоборства и се опитва да го натиска. Майкон, отволе Майкон, точен удар, спасяване на Вуцов. Тео Джемили, а това е Евертон Бава. Не е да не си приличат. Галчев, с левия крак Галчев, точен удар, спасяване на Вуцов. 90-та минута. Сега вече директно подаване от Фадига. Възможно за сините. Ще се пада ли гол Александър Колев? Александър Колев, пак корнер. Само че съдята дава аут. Само че съдята.